Единственото 4x4, ето копа, дето се окопало. Вока! Да, да, пръзди за гъби. Ще се зажа тук. Има ли гъбита? Какви гъби, брат, че това стигнало до труфелите, то не? Абе, ева сега, че го издеш човека сме. Маса не се смеете, че до тук само... Председателя на пакат. А кръви бях на първо път? Не, не, аз се смеем, че е до тук само ти си паднал. Абе, не, ме на къде ти вече станах като снегорин отпреде. И тука вираж. Ма нали е брутака, бе? Какъв снегорин, бе, врач? Че е, сега виж как сте извади, бе?